Започвам теста на корабното въже. 5 броя ще отрежа. На всяко едно ще тествам на хартийка и накрая ще ви кажа какво виждам. Първото парченце. Не се вижда, макар че това е мръсно. Може би леко задиране да има. Да, в тази част има съвсем леко. После като изчиста това ще разбера какво е точно положението му. Второто. Добре. Добре. Третото. Усеща се затъпяване. Не усещам. Определено не усещам нищо. Четвърто. Не усещам пак някакви наранявания. Само да ви кажа, че от самата лепенка е мръсно и залепва. Но за момента не виждам никакви проблясъци. Последно режа. Пето. Може би им на едно место. Реално виждам съвсем лек проблясък, което не е нищо. Точно там леко задира на този проблясък. Но като цяло е доста добре. Добре. Така на първо четене като определено е по-добре от К390 със сигурност. Това е 125В. Бих казал, че даже може би Да, даже е по-добре от С125В. Поне видимо е по-добре. За К390 вече там е ясна работата. Въобще не го коментираме. За момента фаворит е Magna Max на 64 и 5. Това беше от мен за сега.